Бек на Левски. И търси напред Жоал Силва, който спира на Гарди, обръща се с лице към вратата. Илян Йорданов. Удар на Илян Йорданов, получи се рикошет от синия щап, иска Дуспан за игра с ръка. Ще гледаме внимателно това повторение. Гледаме внимателно удара на Илян Йорданов. Не, поне на пръв поглед ми се струва, че Дуспан не може да бъде отсъден в тази ситуация. Гледам още веднъж от тази гледна точка. Дори не игра с ръка. Футболиста в червено. Няма как да бъде отсъдена Дуспа в тази ситуация. Ето е първата по... Димов. За Гари Родригес. Пространство пред холандеца. Центриране е възможност. Жоал Силва коментират много добре Илян Йорданов, Дъсли Мюлер и Гари Родригес, който за първи път от началото на матча центрира много добре. Остро, прострелно. Но и Апостол Попов затвори по-блестящ. Играта хубаво към Велев. Стартира в дясно. Футболист на Левски. Пасата за Жоал Силва, който е бил в плъш. И пасът към Жоал Силва. Трябва да върнем топката малко назад. В първия момент ми се стори, че в битка за първата топка. Кристовал Рамос. Тогава в дясно от себе си. Топката стига до Христо Йовов. Хубав финт на Йовов. Какво ще направи капитана на Левски? И удари. Това е гол! Сините повеждат с 1-0 в 40-та минута. Радост по трибуните на националния стадион. Христо Йовов, който реализира много важно попадение във вратата на Литекс. Ето, че е на път да измъкне своя отбор и в тази среща. От нищото дойде това попадение за отбора на Левски. Блестящо изпълнение на Христо Йовов. Левски ЦСКА 1-0. В много важен момент от двубоя сините повеждат в резултата. Изумителен изстрел на Христо Йовов. Твърде много му оставиха време да си нагласи топката. Дефанзивните играчи на ЦСКА трябва да видим още веднъж как добре нагласи топката си търпеливо. Не реагира много добре и Томаш Черни. Прекрасен изстрел. Насочен, хубав с левия крак. Още веднъж изпълнението, ето че рикошета в тялото на Апостол Попов изигра роля. Нямаше какво да стори Томаш Черни. С малко късмет, но Левски повежда в резултата. И то в самия край на първото полувреме. Втори пореден гол за Христо Йовов. Във втори пореден адски важен матч за сините. Тодор Батков, собственика на Левски, не показва никаква емоция. Центриране в наказателното поле, където Пламен Илиев изпитва колебания, изпусна топката. Възможно за ЦСКА бързо да изравни. Марсиньо, удар, Пламен Илиев се намесва и поправя грешката си. Отвори се матча в последните минути. След хубавия плонж, ето го изстрела на Марсиньо по диагонала, търсеше обратния. Иван Бандаловски, добре към Брисо. Добре се развива атаката на ЦСКА, възможно за червените да изравнят резултата. О, какъв пропуск! Не може да бъде, това не е гол, ни се пада в наказателното поле, претендирайки за Дуспа. Жълт картон в ръката на главния съдия Георги Йорданов. Спас Делев продължава с острите реплики. Апше много чисто, вижте още веднъж, няма никаква засада. И неточният удар в страни от вратата на Пламен Илиев. Имаше възможност пред Анисе да изравни. Иляна, струва ми се, ако тук беше паднал Анисе, Дуспа със сигурност щеше да бъде отсъдена. Той продължи да играе и най-вероятно взе грешното решение. Ето тук се вижда докосването на Димов. Наруши се постановката на удара на Абел. Сега Камбуру свали с Гарди. Много опасно в наказателното поле. Изстрел, спасяване на Пламен Илиев. Този път Йорданов успя да отнеме в ляво Гари Родригес. Това може да е опасно. Бързо се връщат футболистите в червено. Гари Родригес продължава да задържа Стефан Велев. В дясно стартира Жоал Силва. Именно той получава. Няма засада възможност за втори гол. Чудесна намеса на Томаш Черни. Освен още веднъж хубавото подаване. Засада нямаше със сигурност. Не беше лошо и поемането на Силва. Вижте как с една ръка Томаш Черни успя да избие и да спаси отбора си. Страхотна намеса на вратаря. От един гол Гари Родригес опитва да пресира и спечели единоборството с Василев. Топката попада в Гаджев. Изстрел на Гаджев. Спасява Черни. Много добро положение пред тима на ЦСКА. Ето заради тази интервенция срещу Мартин Камбуров, Димов получи своето официално предупреждение. Червени.
Марсиньо, удар право в стената, нов удар, чудесно и гол! Отново и отново рикошета в стената. Имаше късмет Марсиньо, че топката се върне в него. Показа завидно самочувствие. Това очевидно няма засада при това центриране на Мишел Платини. Много хубаво видя той съвсем свободния спас Делев. Спря топката на гърди Делев. Потърси обратния ъгъл. Пламен Илиев с блестящ помощ успява да избие в ъглов удар. Дъстин Мюлдър закъсня да покри. Добре се развива атаката на Левски. Топката е върната малко по-назад към Владимир Гаджев. Няколко пъти разиграха в наказателното поле сините. Топката беше насочена към Станислав. Ето е ситуацията. Подаването на Даниел Димов към Станислав Ангелов. Венци Василев закъсня да посегне за тази топка. Безспорно имаше контакт между неговия крак и този на Станислав Ангелов. Но струва ми се, че Станислав Ангелов потърси контакта, защото крака на Венци Василев беше долу стъпил на тревата. А Георги Орди изпраща топката към средата на терена, където няма негов съотборник. Изстрел от дистанция и Черни лови. Граване през Дъстин Мюлдър, Гари Родригес, самоснове в ляво, в дясно, добре се освобождава възможност за гол. Рикошет в тялото именно на Антонио Ву. Правят се защитниците на ЦСК. Атаката на Левски обаче не е приключила. Няма засада на Владимир Гаджев. Дръпна се на време Гаджев, след това центрира към Жоал Силва и това е гол. Левски повежда с 2-1 в края на срещата. Николай Митов е на седмото небе, а Жоал Силва оправдава своя скъп трансфер в синия клуб с може би най-важния гол, откакто дойде на Герена. Левски повежда на ЦСК с 2-1 след попадението на Силва. Уникален матч между Левски и ЦСК. Страхотен гол на Жоал Силва в последната минута. Отдавна не бяхме наблюдавали толкова драматичен матч между тези два отбора. Така ще се върнат и феновете по трибуните, а тези от към сектор Б и синята половина са в екстаз. Трудно скрива и Тонев сълзите си. Какво ли му е на него? Имаше нужда от този гол. Силва. Ето, че го вкарва. Много хубаво беше центрирането. Черни тръгна да боксира топката. Жоал Силва обаче го изпревари с глава. Гледаме този момент. Статични останаха защитниците на ЦСК, а и намесата на Черни беше от най-убедителните. Владимир Гаджев с голям принос за този гол. Много хубаво меко центриране. Жоал Силва се промъкна между Иван Банделовски и Апостол Попов. Използва не до там убедителната намеса на Черни, който не прецени летежа на топката, изпревари го и е на път да донесе победата на Левски. Едва ли можем да виним Черни по-скоро двамата бранители, които трябва съдийски сигнал. Точно така в най-хубавото дерби в последните години. Левски победи ЦСК с 2-1. Огромно удоволствие беше за мен, Мартин Томанов, да коментирам този двубой. Илияне, предполагам се присъединяваш към моите думи. Напълно се присъединявам и споделям мнението ти. Левски и ЦСК направиха страхотен матч, в който сините излязоха крайни победители. Инфарктни заключителни минути. Жоал Силва донесе победата на тима от Герена.